Как да ловиш светкавица, виждайки енергията й, или пък да съсипаш лаптопа си с лекота за секунди? Днес искам да ви покажа някои супер интересни научни експерименти, които буквално изглеждат като магия. Ще видите неща, които приличат на вещерство и моменти като от филми на ужасите. Хайде да започваме! Домашна сол. Преди време ви показах какво може да направи натрия, когато е поставен във вода. Ако си спомняте, той започва да гори супер красиво и накрая всичко завършва с едно бум! Но още по-интересно става, когато натрият се добави към хлороводород. Следващият експеримент е малко по-рисков и затова не се прави толкова често. Когато парченце натрий се пусне в хлороводороден разтвор или така известната солна киселина, започва кипене и отделяне на много топлина. Най-интересни обаче са искрите, които се наблюдават, когато водородът гори. Това е така наречената хемилуминесценция и се появява вследствие на енергията, отделена от реакцията. Продуктът, който се получава след тази бурна реакция, може да ви изненада. Това е обикновена сол, или позната в химията още като натриев хлорид. Разбира се, количествата са изключително важни. Колкото повече събере, толкова повече искри и гърмежи ще получите. Общо взето, не опитвайте това вкъщи. Ако искате сол, просто си я купете от магазина. Кървящо желязо. Знаехте ли, че дори здравото желязо може да кърви? Добре де, отново не точно. Но пък следващия научен експеримент ще ви покаже, че и то понякога може да е крехко. Желязото е един от най-разпознаваемите метали и се среща навсякъде в ежедневието ни. Може би единственият му минус е ръждата вследствието на допир с влага или вода, иначе си е доста кораво. Макар и стабилно, желязото може да се държи малко странно, особено когато е потопено в разтвор от калиев тиоцианат, водороден пероксид и солна киселина. Моментално, както виждате, то започва да кърви. Реално знаете, че това не е истинска кръв, ами просто всеки един от разтворите започва да реагира по свой собствен си начин с желязото. Повърхността му сякаш се разтапя, корозира и се отделя в течна форма. Този експеримент е най-ефектен, когато се използват различно оформени железа, като например сърце, което да се накара да кърви. Химикалите обаче са си опасни и със сигурност не трябва да се пробвате сами вкъщи. Да уловиш светкавица. Знаехте ли, че можем да уловим светкавица или поне белезите, които оставя? Добре де, не можем да я уловим по време на буря, това би било изключително опасно, но пък можем по много интересен начин да пресъздадем действието й и ето тези белези, които оставя по земята или пък по кожата, ако имате късмет да оцелеете след нея. Сигурно все някъде сте виждали подобни фигури да се продават в магазините. Знаехте ли обаче, че те се получават след доста интересен експеримент? Взима се обикновено блокче от прозрачен акрил и се удря с електрически заряд. Интересното е, че електроните са блокирани вътре и може да се наблюдава как те си проправят път. Полученият ефект се нарича фигура на Лихтенберг и е буквално изображение на разклонен електрически заряд. Самият процес е много интересен, но и крайният продукт е красиво интериорно решение. Може да се прави и върху дърво, намазано с акрил. С ето този линк, ozon.bg/clash, може да подкрепите канала ми. Просто го въведете в браузъра си преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Топящ се левитиращ алуминий. Виждали ли сте как при определени обстоятелства някои елементи левитират? Днес ще ви изненадам и с един експеримент, който дава два резултата. Алуминият като материал ни заобикаля в ежедневието. Няма как вкъщи да нямате поне една ролка с негово фолио.
Сигурно сте забелязали, че принципно той не е особено магнитен, но пък има определени условия, при които може да го накарате да е такъв. Наблюдаваме една солидна медна намотка, по която тече около 2 кВт ток. Освен че създава силно магнитно поле, вътре в центъра й е много горещо. Така алуминият хем левитира, хем същевременно се разтапя. Той се нагрява до 700 градуса и се превръща в светеща топка метал. Може да се докосне с графита на молив и да се деформира. Както знаем, графитът е едно от най-температурно устойчивите вещества, които познаваме. Когато електричеството прекъсне, огнената алуминиева топка пада и става на палачинка. Суперпроводниците. Може би сте попадали на тези кадри в нета и сте се чудили как това е възможно и дали има някакви ползи от него. Всъщност, засегнахме темата в един от епизодите на Clash News и ако сте гледали, то със сигурно знаете, че това са суперпроводници, охладени с течен азот. Този експеримент се нарича квантова левитация и реално е суперохладен проводник върху магнитна повърхност. Може лесно да се манипулира и изглежда наистина странно и неестествено. Суперпроводниците са си направо свещеният грал за технологиите, защото освен левитацията, която ще помогне при транспорта, имат едно друго огромно предимство. Това е преносът на енергия без никакви загуби. В наши дни жиците, които виждате по далекопроводите, са направени предимно от мед, който си има съпротивление и една немалка част от електричеството се губи в преноса. Суперпроводниците няма да имат тези загуби и така, например, Африка може да генерира ток за Америка, докато там е нощ и обратно. За сега обаче нямаме суперпроводник на стайна температура. Всички трябва да се охладят много, за да имат тези свойства. Галий и алуминий. Вижте един от начините да унищожите лаптопа си бързо и научно. Може да се уреди супер лесно, стига да имате малко наличен галий. Това е метал, който при нормална стайна температура е в твърдо състояние, но вземете ли го в ръце, минава в течно. Гледката определено е много интересна и не е опасен, стига да не прекалявате. С кожата галият не реагира веднага, но пък с други метали, като алуминий, например, става страшно. Вижте какво се случва с един iPod, който е предварително надраскан, за да се махне боята. Дори и по-плътни неща, като това катинарче, издържа само 4 часа при контакт. След това започва да се троши. Най-скъпият подобен експеримент, на който попаднах, беше с един MacBook. Някакви хора си го посипаха с галии и после отчупваха цели парчета от него. Дано да е бил развален и неизползваем, защото иначе е гадна загуба. При кенчетата се получава подобен ефект, като там дори се рискува налягането вътре да избие като фонтан. iPhone-ът пък до последно работеше, въпреки че страничната му рамка се отчупи с лекота. Знаехте ли коя е най-продаваната аркадна игра и най-разпознаваемият герой от ретро-гейминга? Това е любимият ни Pac-Man, разбира се, а от Oreo ще му придадат емблематичен и стилен външен вид. Може да го пробвате от линкчето долу в описанието, но преди това държа да ви кажа, че имате възможност да спечелите много награди. Ако си закупите Oreo за минимум 6 лева и регистрирате касовата си бележка в сайта, то вие може да спечелите един от 42 броя Nintendo Switch Lite, както и да участвате за голямата награда – пътуване до Япония за двама, което изисква само регистрация в сайта без покупка. Последвайте ме и в Instagram, за да разберете за още един и може би най-вълнуващият giveaway за всички фенове на аркадните игри. Периодът на кампанията е до 14 април, така че действайте! Феротечност. Не, това не са някакви напреднали нанотехнологии, ами просто една специална субстанция, известна като феротечност.
Реално в нея има микроскопични частици метал, най-често желязо, които следват магнитното поле. Така се получават тези шипове и колкото по-силно е полето, толкова по-малки и остри са те. Дори при приближаване на друг магнит може да видите как реагират. А ако се доближите достатъчно, течността направо бива изсмукана. Тази течност е супер интересна за наблюдение и експерименти. Даже сега се замислям, че ако я покажете в средновековието, със сигурност отивате на клада за вещерство. Слава Богу, в наши дни това си е чиста наука. Общо взето, има ли малко магнетизъм, бодлите се появяват. Аз исках да си купя такава течност, ама 400 лева за единия експеримент, нещо много ми се видяха. Интелигентен пластелин. Вече всичко около нас, скъпи приятели, е смарт. Защо да нямаме и смарт пластелин за игра? Преди да си помислите, че наистина може би има някакъв интелект в него, трябва да ви кажа, че това е просто обикновен пластелин с метални частици вътре, които се привличат от магнит. Много подобно на течността от миналата точка. Преди години дори се продаваха като играчка за деца, защото има някои наистина необикновени свойства. Оставен близо до магнит, той спокойно може да го погълне, преодолявайки гравитацията. От някои ъгли наистина изглежда като жив организъм от филми на ужасите. Най-интересното е, че има различни свойства при различна сила на интеракция с него. Ако го дърпате много бавно, ще се разтегли. Ако сте резки, се къса, а ако го ударите с чук, все едно е като стъкло. Захарен вулкан. Обзалагам се, че не сте виждали как захарта реагира с сярната киселина. То принципно всичко с сярна киселина реагира интересно, но тук и аз бях изненадан. Та всичко започва с една чаша захар и доливането на киселина директно отгоре. За момента нищо интересно или пък смущаващо, освен може би малко така кафеникавия му цвят. Няколко минутки по-късно обаче започва да се надига истинско димящо чудовище, което може да достигне сериозна височина, а накрая е трошливо. Интересното е, че финалните продукти след реакцията са въглерод, водна пара и токсичният серен диоксид, който трябва да се избягва. Дори в по-малки мащаби, с няколко купчета захар, резултатите са пак много интересни. Може да се види и топлината, която се генерира. Голо яйце. Искате ли да научите как да обелите яйце, без да го пипате? Сега ще ви покажа един експеримент, който може да си направите вкъщи и не е опасен. Най-много да се наложи да поизчистите малко. Слагате едно сурово яйце в чаша и наливате ябълков оцет догоре. След това обаче идва чакането, защото реакцията е бавна и може да отнеме между 24 и 48 часа. Дори и при 24-я час, ако не се е получило особено добре, ще трябва внимателно да смените оцета. След това ще получите яйце, останало само по мембрана, известно като голо яйце. Без черупка. Както знаем, черупката на яйцето е направена от калциев карбонат, а оцетът го разгражда. Сигурно сте забелязали, че когато белите едно варено яйце, има една много тънка ципа. Ето именно тя държи яйцето цяло след експеримента. Внимавайте, защото въпреки че подскача, лесно се пука и ще трябва да чистите. Ако някой от вас все пак реши да се пробва с този експеримент, нека да сподели резултатите в коментарите. Подобно нещо между другото се случва и с костите, които стават направо желирани или гумени след една нощ прекарана в оцет. Малко е странно за гледане, но пък интересно. Как да сменим цвета на цветята? Знаехте ли, че може да видите как цветето поема и разпределя водата и в същото време да промените цвета му? Между другото е близо до ума, ама докато не ти кажат или го видиш, няма начин да се сетиш. Значи взимате малко бели цветя, може би и рози. Режете стеблото на 45 градуса
и слагате чаши пълни с вода и отцветител за храна. За по-бърз ефект, по една лъжица оцет и захар. Оставяте цветето 1-2 часа и се радвате на резултата. Виждате забързано как цвета приоритетно отива по връхчетата на листата. С времето водата се изпарява, а цветът става все по-наситен. Този експеримент може да се получи и с други видове цветя. Камера за радиация. Ако някога сте се чудили как би изглеждала радиацията, или по-скоро заредените частици, ами ето я на вашите екрани. През 1927 година Чарлз Уилсън изобретява една херметически затворена камера, пълна с наситени пари от вода или алкохол. В нея се поставя радиоактивен елемент и около него започват да се стрелкат следи. Те са в следствие на ионизация. Т.е. частицата събира конденс за части от секундата и може да се визуализира нейният път. Колкото по-дебела е следата, толкова по-добре. Тънките следи са бета и гама лъчение, което, както знаем, е по-опасно за живите организми. Трябва да си признаем, че изглежда някак си пленяващо за наблюдение, сякаш е наистина магия. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало и сте научили нещо ново. Абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка, ето тук горе. Пък ако ви се гледат още видеа с интересни факти, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!